Атрактивните снимки и уникалните оферти с най-ниска цена са сигурна стръв за туристите шарани. Ако ви предложат стая с изглед към задния двор вместо към морето, не приемайте, съветват потребителските организации. Важната дума тук е веднага. Много хора изчакват, след като се върнат от пътуването, едва тогава се обръщат към оператора и проблеми, които са можели да намерят решение веднага и на място, просто не се случват, а никой не може да ни върне пропуснатата почивка. Изгодните оферти в интернет грабват окото на Ивелина. Решава да сключи сделка и купува уикенд почивка на изгодна цена. Обяда и вечерята са допълнителна екстра. На място обаче установява, че това е капан и бонуси няма. Скандал, който вдигнахме, беше огромен. Казахме, че ще си търсиме правата като клиенти и че ще сезираме всички инстанции, които защитават правата ни на потребители. След 2 часа лично управителът на хотела дойде да ни се извини и каза, че ще оправи това недоразумение, което е възникнало. Изключително популярна алтернатива в последно време са и сайтовете за колективно пазаруване. Ниската цена и големите отстъпки изкушават редица потребители. Бъдици обаче не липсват и тук, защото никой не може да ни гарантира, че доставчикът ще бъде коректен. Ние не правим нищо по-различно от всички останали. Ние предлагаме дадена услуга от името на и за сметка на доставчика на услугата. Да не се доверяват на изкачите сайтове, както аз направих, и да бъдат доста по-предпазливи, защото не всеки може да реагира адекватно и на момента. Дали ще се доверите на туроператор или интернет сайт, капани дебнат от всякъде. Затова избирайте внимателно. За BTV новините, Биляна Гавазова.